Здравейте, приятели на HiCom! Днес ще ви покажем ултрабука на Asus UX31. Този бизнес ориентиран лаптоп е с изцяло алуминиев корпус, като дори и пълноразмерната клавиатура е алуминиева. Дизайн е впечатляващ, като в най-дебелата си част е висок едва 9 мм, или 3 пъти повече в най-тънката, която е едва 3 мм. Дисплея е 13,3 инчов, завидна резолюция от 1600 по 900 пиксела. Освен това притежава високо ниво на яркост от 450 кандела. От дясната страна имате последователно разположени microHDMI, Mini VGA, USB 3.0 и вход за зарядното устройство. От лявата страна на корпуса UX31 е снабден с USB 2.0 порт, жак за микрофон и слушалки и четец на мултимедийни карти. Страхотен звук получават отговорителите на Sonic Masters, като изкривяване може да чуем изключително рядко. Модел от серията ZenBook, който ви представяме, е най-мощният на пазара. С процесор Intel Core i7, памет от 4 ГБ DDR3 с честота 1333 МHz. Разполагате за 128 ГБ SSD, като имате опция и за SSD с 256 ГБ. Компактността си има и своята цена. В комплекта получавате отделно адаптер за аналогов външен монитор и за жична мрежова връзка. Надявам се видеото да ви е било интересно. Подробно ревю ще намерите на сайта на hicom.bg.